Здравейте, здравейте! Днес е хубаво времето, до обед валя, но след обед решихме да излезем да се поразходим и искам да ви направя съпричастни в нашата малка следобедна разходка. Намираме се в центъра на Марсилия. И ще ви покажа част от сградите, които се намират тук. Те са запазили, може да се каже, че до известна степен артистичния си стил. И общо дето красиво е. Не е лошо да се разходи човек. Това зад мене, далечината, е най-големия хотел в Марсилия. В историята на града е оказано, че това някога е било санаториум и по-скоро болница за военни ветерани. Но с времето, както обичайно се случва, хора с пари купуват сградата и сега може би някъде е останало само табелата. И че хотела си е запазил един облик на, може да се каже, от епохата. Но красиво е, наистина е красиво и, както казват пилинците от Монако, лукс. Тъпа на лукса в Марсилия. Ще опитам да ви покажа, да обърна и да ви покажа. По-късно ще се опитам да кача в коментарите и снимки и надявам се да ви бъде харесано.